Правилното изхвърляне на автомобилни гуми е важна мярка за по-чист въздух и сигурна превенция срещу нерегламентираното събиране и последващото им изгаряне за отопление, което би имало сериозни последствия върху качеството на атмосферния въздух. До момента на територията на Столична община са разкрити 31 места за събиране. Освен тях, в сезона на смяна на гумите, който е обикновено през пролета и есента, гражданите могат да ги оставят в пунктовете за смяна на гуми, в автосервизи, както и на три лицензирани площадки, притежаващи съответните разрешителни документи. Подробности за разкритите пунктове за стари гуми могат да се намерят на сайта на Столична община. Само за миналата година от Столична община са събрали над 12 000 гуми от пунктове като този. За тази година бройката им вече нараства на 10 500. За нарушителите, които не се изхвърлят излезлите от употреба стари гуми, са предвидени и санкции. За юридически лица са до 5000 лева. От Столична община ще продължат с проверките за начина на отопление на гражданите, а съвместно с Регионалната инспекция по опазване на околната среда и водите ще бъдат проверени площадките и цеховете за изгаряне на нерегламентирани отпадъци.